Ето един лаптоп, който може да прави всичко. Буквално всичко. ZenBook Pro 16X OLED блести с иновации, производителност и добър външен вид, съчетани по такъв начин, че се получава продукт, който е максимално близо до това да го наречем перфектния лаптоп. Нека започнем с дизайна. Тук имаме CNC фрезовано, алуминиево шаси с аерокосмическо качество на изработка и военен сертификат за издръжливост. С прости думи, това означава, че машината е издръжлива, което важи и за капака, и за основата. Теглото е 2,4 кг, а профилът е впечатляващо тънък, само 16,9 мм. Отварянето на капака с една ръка е лесна задача. Вероятно ще забележите, че не само той се отваря, а също и клавиатурата се повдига нагоре, отваряйки пространството под нея, което помага на охладителната система. Тя се нарича Active Aerodynamic System Ultra, или накратко AAS. Не само се подобрява охлаждането, а и ергономията, като повдига клавиатурата с 7 градуса за по-удобно писане. Дисплеят също се повдига нагоре, за да пасне на позицията на клавиатурата. Ходът на клавишите е дълъг, а обратната им връзка също е добра. Нощните птици ще оценят RGB подсветката за всеки клавиш, която е допълнена и от страхотни ефекти. RGB-тата обаче не спират до тук. Около клавиатурата има три вици, които осигуряват допълнително осветление. Чрез софтуера на Asus можете да ги настроявате да светят в червено, когато батерията ви е изтощена, или да изберете различни цветове при получаване на имейл или друго известие. Asus логото на гърба също свети в унисон с другите светлини. Наличен е и NumberPad 2.0, който може да работи като истински NumPad. Падът не разполага с конвекционален механизъм за кликане, а разчита на тактилен мотор, който имитира щракване. До него ще видите Asus Dial, който не се движи като този на ProArt ноутбуците, но чувствителността му на допир е превъзходна и разнообразява работния процес. Отлично интегриране в пакета Adobe Suite, така че можете лесно да превъртате времевата линия в Premiere или да сменяте четките и да превключвате между цветовете в Photoshop. На горната рамка виждаме Full HD Web камера с инфрачервен сензор за лицево разпознаване, както и няколко други сензора, включително такъв за околната светлина за автоматично регулиране на яркостта и RGB сензор за регулиране на цветовата температура. Камерата и сетъпът с 4 микрофона разполагат с софтуер с изкуствен интелект за намаляване на шума, осигуряващ по-ясно изображение и говор при видеоразговори. Отляво виждаме два Thunderbolt 4, USB Type-A 3.2 Gen 2 и вход за захранване. От другата страна намираме HDMI 2.1 FRL порт за външни дисплей с резолюция до 8K, аудио жак и четец за SD карти. Дисплеят също не остава по-назад. OLED дисплеите вече са топ стандарт и Asus знаят това. Разполагаме с 4K Ultra HD панел с детайлна и много ясна картина, благодарение на високата резолюция, а 16:10 съотношението го прави подходящ за редактиране на видео, анимации и други. Максималната яркост е 383 нита при SDR съдържание и 550 нита при HDR, което е достатъчно ярко и за използване на открито. Имаме и 100% покритие на DCI-P3, това е актуалният Digital Cinema стандарт. Чрез софтуера на MyASUS може да превключвате между sRGB и DCI-P3 гамите, като същевременно цветовете се запазват точни, осигурявайки Pantone валидация. Делта и стойността е 1,2 в sRGB гамата и 1,3 в DCI-P3 гамата. Качествената картина е само едната страна на монетата, тъй като звукът също е важен. Ноутбукът разполага с 6 високоговорителя Harman Kardon с Dolby Atmos, като два от тях са разположени отпред, около клавиатурата, а други 4 в долния панел. Работят много добре, като осигуряват силен звук без никакви отклонения, независимо от това кои частоти тестваме. Огромната 96 Вт часова батерия изглежда логично на фона на мощния хардуер. Издържа 11 часа и 11 минути при web browsing или 8 часа и 20 минути при видео плейбек. Това са страхотни резултати предвид частите под капака, а именно Core i9-12900H и 95 Вт RTX 3060.
Има и много други възможности, включително Core i7-12700H, както и два процесора Raptor Lake Core i9-13900H и i9-13905H. При GPU-тата RTX 4070 и RTX 4080 ще се наложат съвсем скоро, тъй като новите NVIDIA Ada видеокарти предлагат отлична производителност дори при ниски TGP-та, което прави дори 4080 подходяща за такъв тип машина. Asus използват сериозно Vapor Chamber охлаждане за ZenBook с един heat pipe и два вентилатора. Справя се добре с процесора, виждаме високи тактови частоти и лимити както при краткотрайно, така и при дълготрайно натоварване. RTX 3060 също работи много добре, като се възползва максимално от 95W TGP. Комфортът е страхотен с хотспот отвън от само 37 градуса по Целзий, а топлината дори не достига клавиатурата благодарение на AAS системата. За да остане повече място за по-голямо охлаждане, паметта е запоена, като може да конфигурирате машината с до 32 GB LPDDR5. За съхранение е наличен един M.2 слот за ултрабързите Gen 4 SSD-та. Core i9 и RTX 4080, OLED HDR дисплей и 6 високоговорителя. ZenBook Pro 16X OLED е истинска студийна работна станция, която изглежда и работи толкова добре, че трябва да я видите на живо, за да се убедите, че е истина. Поставя нови стандарти, които другите устройства трябва да догонват. Много мощност и това сравнително компактно шаси.